11 двойки с репродуктивни проблеми от община Шумен са подпомогнати в опитите им да станат родители. Средствата са отпуснати от общинския фонд инвитро за асистирана репродукция и лечение. Оказаната финансова подкрепа за разходи, свързани с асистирани репродуктивни техники, е 15 368 лева, разпределена между всички одобрени двойки. Остатъкът за 2022 година е в размер на 4 631 лева. Годишно средствата са в размер на 20 000 лева и са осигурени от общинския бюджет. От финансовата помощ на фонда могат да се възползват семейства и пълнолетни лица, живеещи на семейни начала в община Шумен. Поради извършване на оперативни превключвания на съоръженията за доставка на електроенергия, на 17 януари до 13 часа ще бъде прекъснато електрозахранването в района на град Велики Преслав. Промишлена зона, улица Добруджа, улица Любен Каравелов от номер 103 до 110, улица Лозарска, номер 6А, улица Юбилейна от номер 1 до номер 19. Неотложни ремонтни дейности на съоръженията ще оставят без ток от 9 до 17 часа, голяма част от град Плиска. На 18 януари няма да има прекъсвания на електричеството в Шуменска област. Над 750 коледни елхи продадоха от Североизточното държавно предприятие през декември, като 170 са тези с запазена коренова система, а над 530 са отсечените. 41 дръвчета са дарени на училища, детски градини и социални институции по молба на техните директори. През миналата година най-много елхи са реализирани на пазара от горските във Върбица 281, следвани от Велики Преслав с 144. Много добри продажби отчитат и от Държавно горско стопанство Шумен. Министерството на земеделието за кампанията за продажба на коледни дръвчета с опазването на горите в България. За всяка продадена елха ще бъдат залесени 10 нови фиданки. Почитаме паметта на преподобния Антоний Велики, първият всепризнат основоположник на монашеския аскетизъм. Животът на светеца минава в пост и молитва. В 20-годишното му осамотение в пустинята при него идвали страдащи и болни хора, с които Антоний разговарял с часове. Според народните вярвания, празнуването на Антонов ден е задължително, за да се предпазим от болести. Жените не плетат, не варят боб и леща, за да не се разсърдят чумата и шарката. Антонов ден е наричан още Ленин ден и Чумен ден. Имен ден празнуват Антон, Антония и производните им.